Mashallah, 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 mashallah. Dobingansa, mashallah. Cuki Records, o kvaliteti ko prvotan.
Тия моите момичета. Пред тебе гледай, да. Гледай, ти е също премалко. Лело, аре. Гледам така. Дай ръчичката. Дай ръчичката на мамата. Пръста се. И сега ще видим ръците. Ще пати. Сега ще му ръчата. Добре, пати. Извиж водата. Хайде сега, какво ще кръщава? Хайде, Чакай, няма да ще кажи здравей. Здравей. бъде. Чакай. Кажи здравей. Няма, тати, няма. Същички къде са големи? Ето ги е там. Кръстник е насам, да? Как Дай е здравей. по-пиво? Здрасти. Дай здрасти на Така са. Няма да... Аз само ще си пея, ти ще ме слушаш. Аз ще си пея и тук, пък ти си слушаш. Ако искаш, можеш ти да пееш. Ти може да пиеш, тати? Айде, пей се слушаш. Айде, тати, чакай. Ще стоя тук. Няма. Как е който? Алекси. Алекси. Алекси, как се казва детето, което кръщаваш? Благословен Бог наш, сегнанен и присно и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху ръба Ти, Минчо, и да се отпечата кръстен народа Твой си сърцето и помишленията му, за да отбягва суетата на света и всеки замисъл на врага да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане стотно име върху него, като бъде съединен в удобно време с Светата Църква и усъвършенстван чрез страшни тайни на Христа Твоего. Тъй като Ти живееш в Господа, че пата печатани по време важен век на опечана, за да получи блаженство на светиите на Царство. По благодата и човек другите народи си Христос си благословен, заедно с Пресветия Бак и животворящ Твой дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Радвай се, благодатна Богородица Дева, защото от Теб изгря слънцето на правата Христос Бог наш, който просвещава на мира се в мрак. Весели си и Ти, старче праведник, който си прегърнал освободителя на нашите души, даряваш нам възкресение. На Господа да се помолим. Вечни бъди, Господи, който се сътворил човека по образ си подобие и си му дава възможност за живот вечен. После като отпаднал чрез греха не си го презрял, аз се бил чрез въчовечването на Христа Твоего, спасението на света. Сам Ти прими в небесното си царството Твое създание, като го избавиш от робост на врага, от Твои очите на уму, за да се на Евангелие. Произведи го живота на света ангел, който да го избавя. Всички сами са на върга от лоша среща, от паднишки демон, от живи привидения. Изгони от него всеки лош или чиз друг, който е скрит и загледа в сърцето му. Давайте си огън, че един на друг запалете. Изгони от него всеки лош или чиз друг, който е скрит и се загледа в сърцето му. Изгони от него всеки лош или чиз друг, който е скрит и се загледа в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лъжота, дух на идолослужение и всяко количество. Дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола.
и направи го разумна овца на светото стадо на Твоя Христос, почетен член на църквата Ти, син на светлината, наследник на царството. По благодатта и човеколюбието на родните си изход си благословен, заедно с Пресветия Бак и животворящ Твой дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Елате тримата на моето място. Вие останете. Алекси, ти ще отговаряш на въпроса, който ти задава. Като порасне ми излушно, разказваш всички твои обещания си привел пред Бога и пред Него. Така, отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост? Да, отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Духни и плюя него, духни към главата на Минчо и след това към земята. Елате тук отново Минчо. Чакай, Алекси, съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И вярваш ли в Него? Кажи, вярвам в Него, като в Цар и в Бог. Вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света, го от Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. Комуто се покланяме и го славим нраво с Отца и Сина, който е говорен чрез пророците в една света Веселенка и апостолска църква. Изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И поклони му се, направи леко поклон и кажи, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, всякога сега и винаги и во веки веков. С душевен мир на Господа да се помоля. За мир от Тебето и спасението на нашите души на Господа да се помоля. За този свят храм и за ония, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помоля. За високопреосвещение наш митрополит Киприян, честното презвитерство, дяконството в Христа и за целият църковен клир и народ на Господа да се помоля. За да се освети тази вода чрез силата да изсвети, може да се помоля. За да дойде върху тая вода, очистително действие на всеки снесената Троица, на Господа да се помоля. За да си изпрати благодата на избавлението и благословението на Господа да се помоля. Като поменем заедно с всички свети, през светата пречиста, преблагословенна, славна Марица, наша Богородица и всяка Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия си живот на Христа Бога да отдадат. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно да ви да сме Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно да ви да сме Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно да ви да разпеем Твоите чудеса. Сам ти човеко любиви църкви, сега дори че на Святия Твой Господи, тая вода. Сам ти човеко любиви царю и сега дори че на Святия Твой Господи, тая вода. Сам ти човеко любиви царю
И сега дойде чрез на Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай и благодата, изкуплението и благословението Йорданово. Направи извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болка и гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила е изпълнена, да бягат от нея зломислещи за създанието ти, защото призова чудното, славно и страшно за враговете Твоя, Господи. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Защото на Теб подсасен е Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега е винаги и во веки веков. Амин. Да внимаваме! Алилуя, алилуя, алилуя! Благословен Бог, който освещава и осветава всеки човек и нещо на света, сега е винаги и во веки веков. Там, мама. За да слуша вяра. Твоите ръце на Твоите устройка, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Еко стана. Знаете, което заповядай. Водата е толкова вода. Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Постригва се Божият раб Мичо, в името на Отца и Сина и Светия Дух, облича се Божият раб Мичо, обличайте го. Дрехите направо в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ма много ли да като на майк си мята, не? Само за тази реве. На майк си мята да ми беше. Светия Дух, ще просто оставя се на вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Ето е Мичо. Aga, ne imaš Johnson, bel? Кое? No, to smo детето. Къде е риска? Алекса ти му служи риска. Да ти държи се да го снима камера. Тата. Видя ли тати не болиш? Мина. Хайде, Алекси, тръщи. Шкаф хубав панталон, имаш риска. И няма.
ставаш? Сладко? Оболи. Ага, бате, Алексия. ако можеш малко да се доспиш. Едно пренамо се нас не Айде, още малко. Хайде още малко. После ще се Те Боже наш, Богомане, огромно беше да не превеси Твой жертвеник, да се после там благодат пресвета го Твоего век. Кръстни ли беше? Айде, кръстник се виси всичките. Сега, двамата с мамата ще остане тогава. Една крачка назад. Обикаляме с вас. Премъдрост, станете правите да чуем Светото Евангелие. Мир на всички вас! Ще се почетем от Светото Евангелие по Свети Евангелист Матъй. Да внимаваме. По това време и да не сите ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и земята, и тъй да научите всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и като ги учи да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас при всички дни до свършика на света. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Оправдан си, просветен си, осветен си, умит си, с името на Господа нашего Исуса Христа и духа на нашия Бог. Амин. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помилвай ни, Боже, по великата си милост, молим Те, чуй ни помилвай. Още се молим за високопреосвещение наш митрополит Киприян и за всички Христа наши братя. Още се молим за новопросветения Божия раб Минчо, за да бъде запазен при всички дни на живота му, в вярата на чистото изповедание във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение и доброспяване на всяко начинание Божията раб Алексий възприемника, защото си милостив и човеколюбец Бог. И на Теб, Отца, Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе, Христос, истинския наш Бог, който даде нашето спасение. Бог го изволи да се кръсти в река Йордан от Йоан. По молитвите на своята пречиста непорочна света майка и всички свои светии да ни помилва и спаси, като благ и човеколюбец. Благоденствен и мирен живот, мир, здраве и спасение и във всичко благопреуспяване. Подай, Господи, на новопросветения Твой раб Минчо, на неговия кръстник Алексий, на неговите родители и на всички, които не заедно с него празнуват, и ги съхрани за много години. Много лета
Боже наш, помилуй нас. Господи, искам това и Бог ще му получи. Няма. Види се, залогите, така го разпитава. Нищо няма и против Господи. Всичко си против ние. Тези наши успехи в живота стават силна вяра в Бога. Като говорите в църква, ние ще заложим тази вяра в Него. Силна вяра в себе си трябва да има детето. Вие и неговите родители ще го възпитате на това. Много четене и много труд. Това си е неговия ангажимент. Така се сбъдват мечтите. А не като стоиш по цялия да искаш. Християнин не е човек, който чака родителите да му подарят живота и пък държавата да му направи живота. Християнин е човек, който се отпрята ръка и се влиза в битка в живота. И с Божията подкрепа и с Божията помощ минава по всички изпитания, които всеки един от нас има. И един ден, като остарее, ще се обърне назад и ще види, че Бог е направил безброй много чудеса с него. Но не тези, които искаме, нещо да се даде готово. Да, Бог прави чудеса, но Той може да ги види само най-вероятно вече, как като му мъдрее достатъчно, като погледне назад и ще види как Бог го е прикарал през какви трудности да го изкара на това положение. Ти си с него през тези тежки битки духовни, които той ще има със себе си. Ти си човека, който ще го подкрепяш и някога, ако е уморен, видиш, че не иска да положи тези битки, ти ще намираш начин да го провокираш, да го изправиш, да продължиш, да се бори, така като се бори всичко ние. Това е вяра, а не да чакаш някой нещо на такова да даде. Възпитавайте го така, да е вина от своето християни, истински вярващи християни, които търсят Бога, а не изгорят от Бога. Правда? Бога на тебе. Да има традиция, ако иска да дойде с мен, че се вкара на олтара. Искаш да дойдеш с мен да ти покажа нещо. И ще те върна веднага на мама. Няма. Минчо, Алекс, е там. Алекс. Айде, готов. Благодарим. Не, да не го скъсваш. Виж красна капочка, питате. Къде видя болците, да? Чакай да снимате вътре, Алексия. Айде, да се снимаме, Алексия. Иди при бабките. Ти много слушаш, нали, мамо, днеска? Много слушам, да идем. Дай да се трати. Там на зелено. Аз накрая ще върша и мия с ръката. Дай да пи, Правим снимки, мамо. Айде, пи. Айде, пи водичка, пи. Чакай да пи, че тя направо. Пи, мамо.
Дафи! Ай, мама. Той ще спива моето младе. Да, трябва да си жив и здрав. Това добре. Готово ли? Айде да влизаме нагоре. Чакаме тачи. Дафи, ела баба, бързо. Айде, той да почакаме малко. Стоим всичките и чакаме малко. Прикачте ти горе. Айде, давай, идвай ти, чупете си. Дами и господа, заповядайте, добре дошли. Защо не усили малко музиката? Усиля, Минко. Айде. Давай, фащай мъжа си. Браво, гомшике! Ади бе! Да е живо и здраво нашата момче. Господ да го благослови с много здраве. Айде на дядо момчето, а моя Минчо. Да ни е жив и здрав, принца. Да, искаш? Да, бе. Можи, мамо, как да не може? Айде, Ето смет как се опреска. Питка със смет. Аз всички ние всички ти ги даваме. Аз тебе Айде да сме всичките живи и здрави. Бог да благослови всички. Да съхраня и аз. Да е жив и здрав, малък Йово.
Сашо Шокера, като му пожелава винаги да е номер едно, както е сега, още 3 пъти повече да е другата година. Поздравите се много специално от дружените от Сашо Шокера за нашия брат Салбека Ангел, за неговото семейство. Още 50 точки и още 50 точки. Поздравът се връща с главата надолу. Поздрави от Пепи Ангел и неговото семейство. Специално за Сашо, за неговото семейство и за Мариета, много специално за принцесата. Още 50 точки пристигат от солиста на Файчус Груп, от Сашо Лайфа, за Сашо Шокера. Най-мощния, добре, от сестра ми Ани. Поздрави за Сашо Шокера, за Юлето, за цялата фамилия. Ним за Мари гостеги специал. Айде, Романе! Специално от нашия брат от Мони за Сашо Кръстев, много специално. Ева да бъде Сашо. Поздрави много специално. От Цинко.
Aga kuykendi bu.
sen sonrası diye sonlar diye.
Panda, може ли да панда? Я през. Как му телефона? Айде, Алексо, чакай, що да се. Чакай, трети са. Bakteria mesmo, que vai no bakteria só com o dedo. Parar meia hora. Podem até querer ideia,
Fatih. Genel ev. Da Ronnie gereği uykumadı mı? Düşük. Neden? Ne? Nasıl olsun? Kulağıma koyarım. Neden? Ya. Kristi'den deneme damağına. Bura açık. Haydi gitar usta. Sağ olasın, var olasın. Hazır galiba. Hazırıymış. Hazır bir kere de sıcak verdi şey. Koydum sonra soğuk koyma kartı. Lazım ama 3-4 kere kamera döndü demek ama uykum olduğuna şey etti. Lazım azı silesin onlar o tarafa. Hey. Tamam. Sıkıntı yok.
за всички наши приятели, за варненците, една кабатан баба, айде Варна! И Карнова, за най-мощните, най-силните, Канакючик, Яваш, Яваш. Русо е скандала, ама Олая. Същата, да настъпнеш. Куба, къде си, Куба?
клавириста да свири новия си кючек. Хайде, конь ръга!
Здравейте, приятели! От името на оркестър факултета искаме да поздравим най-големите, най-богатите